вече има телевизионен сериал по тази тема. Решихме, че един, който се ползва за доста широко популярно сред професионалните среди за публиката, решихме, че може би и ние можем да направим една дискусия на тази тема. И все пак си казахме, че не е редно темата от прикритие, сама тя да бъде под прикритие. Агентите под прикритие влизат в категорията на така наречените специални мерки за борба с организираната престъпност. Но те се различават от останалите не само поради своя тайна от някъде измамен характер, но и поради това, че компетентните органи, които ги прилагат за преки участници в престъпленията, които следващо се разгледат. И в повечето страни има много разгорещени дебати на тази тема, като дискусиите основно се връзкират по идеята, че това е нужното и ненужно зло. Повечето държави третират проблематиката като изключително противоречив способ, защото именно защото порадат се понятието на така наречената разрешена престъпност, т.е. тези, които извън рамките на разследването биха съставляли някакви престъпления. И всички сложат утвърдение, че докато изкушението към извършване на определено престъпление от страна на организираната престъпност е нещо естествено в тяхното отражение, то изкушението към извършване на престъпление от страна на компетентните правоприлагащи органи не е някакви смущаващи елементи или излиза извън границите на тяхното естествено поведение. Въпреки че все пак право Словето прави някакви опити да се систематизира, може би има на моменти някакви пропуски. Един от които, както си има господин Лучков, срок на използването на този специално разузнавателно средство. Факт е, че той е включен в общата група на специално разузнавателно средство, който приравнява на правилата и следва общия режим. Но като че ли в отношение на срока трябва да се направи някакви разграничения от общия режим, защото факт е, че това е все пак изключително специфичен метод. Предполага се, че той иска много повече време и за подготовка, и за приложение. Тоест, необходимо може би да се направи някакво разграничение. Но този кратък срок на използване, според мен, е води до един възможен извод, поред който може да се каже, че разследването, че полицията е прикритие, се използва за такива изолирани, изолирани престъпни действия, не толкова за тежката организирана престъпност. И единствено, ако този метод би трябвало да бъде посветен за разследване на сериозната непрофесионална
различава тези категории престъпления, първото от които се нарича подчинително, т.е. клиент може да ги извършва, за да предотврати извършването им за напред. Втората категория са така наречени спомагателни престъпления, които спомагат да печелят доверието от извършването на кражби, грешни, неправомерни документи, например. И третата категория са извършването на някакви престъпления, които са извършени с лична корисна цел. И първите две категории престъпления в момента са разрешени от извършване на посредителите под прикритие. Например, докато Италия, която е на другия полюс, тя е много по-конструктивна политика и едни дадени действия на събитъра по прикритие в една сфера могат да бъдат незаконни, докато в друга сфера могат да бъдат незаконни. Тоест, това е границата на допустимите действия на служителя, където се няма да спрези да не подлежи на наказателна отговорност, защото има сегашните разпоредби, така както бяха променени през миналата година, май 2010 година. Не е обществено опасно деяние, когато извършва на служител по прикритие, когато той е действие на закон. Но от друга страна, тъй като няма много ясна регламентация, поне публично достъпна, която да определя конкретно какви са неговите правомощия, т.е. това като че може да предоставя някакви широка дискреция на компетентните органи. Например, какво се случва, ако служител по прикритие извърши някакви спомагателни на престъпления? Очевидно, то ще излезе извън границите на неговите законови определени правомощия. От една страна много разбираемо, че за да бъде максимално ефективен един такъв институт, не трябва да бъдат наложени минимално ограничения, но от друга страна все пак за този ден на статистика и стои както на конституционно гарантираните права, може би няма да останат в някакви ограничителна рамка. Български закон трябва да бъде изрична забрана за правоохранителните престъпления, за да бъде все пак и това са синхронни с практиката на Европейския съд по правата на човек, който е, че все пак общественият интерес в правата с престъпността не може да оправдае използването на доказателства, които са придобити, а чрез провокация от страна на полицията. Ще се поделя да стигам на интересна информация с чийто труд запознах по време на своето изследване, който казва, че смисъл на агента на прикритие не е в това. Смисъл е в печеленето на доверие, а не в предоставянето на възможности. Предоставянето на възможности означава да позволиш нещо да се случи, което така или иначе ще трябва да се случи, но без това да става с действието, обяснението и предслужбата от страна на служителя. Въпреки за който да бъде се правил, може би се по някакъв начин да се съвършенства. В тази област, българското законодателство претърпява значително развитие през последните години, защото ние занимаваме нещо, което изобщо не отделят внимание, няма конкретни разпоредби, които предвиждат, например, правила по отношение на разпита на служителното прикритие. Но тук ще се спра само на една хипотеза, свързана с участието в прикритие в наказателния процес. След като в резултат на измененията от миналата година се позволи осъдителна присъда да може да бъде подменявана от основа на показания на служител по прикритие в комбинация с други специални разузнавателни средства, то тогава дали разкриването на самоличността на служител за прикритие не става по някакъв начин задължително, защото съдийската гледна точка би била следната. Ще имат остра необходимост от разкриването на самоличността на този служител за прикритие, за да могат да вземат предвид неговите свидетелски показания. В противен случай те казват, че ще откажат да изпитват подобен свидетел. И тогава изниква резонно въпрос за това по някакъв начин изминат и безмислят присъствието на служителя в прикритие в някаква процесуална роля в наказателния процес. По така или иначе, в рамките на края следване отправим запитване до окръжните съдилища, за да ни дадат данни за общи броя решения, които са давани за оценката, че прикритие доверителна сделка. Това беше много любопитен опит. Повечето за съдилищата данъка се оказаха доста отзивчиви и предоставени информация, включително на отказ бяха на това, по мотиви, които абсолютно противоречаха на закона за достъп до обществена информация. Това ще ви се друг въпрос. Казва, че няма и комуницирана практика в предоставянето на данни, може
едно от възможните обяснения е за мен с промените от 2050 година по стилата от събита на Съвета с Дисциплона Съвета с показания за комбинация с социални разузнаваеми средства. Любопитах, как за мен беше разминаването в публично представените данни по отношение на